Здравейте, днес в нашия инфоблог за отглеждане на детето, знаете ли, ще разкажа за добрите и лошите бактерии в чревния микробиом на новородените. Hello, today in our baby care info blog, did you know? I will tell you about good and bad bacteria in baby's microbiome. Методът на раждане влияе върху чревния микробиом на бебетата, родените вагинално имат повече полезни чревни бактерии от родените чрез цезарово сечение. Родените секцио имат повече придобити от болницата потенциално болестотворни бактерии. Birth method impacts baby's gut microbiome. Those delivered vaginally have more healthy gut bacteria than those delivered via cesarean section. The latter also had a higher prevalence of hospital-acquired potentially disease-causing microbes. Според проведени изследвания преобладаването на полезната бактерия, Bifidobacterium longum, в чревния микробиом на новороденото е свързано с вагинално раждане и липса на употреба на антибиотици от майката. According to researchers, Bifidobacterium longum species predominance seemed linked to factors such as vaginal delivery and absence of maternal antibiotic use. Преобладаването на полезната бактерия, Bifidobacterium breve, е свързано с етническата принадлежност на майката, като от етноса вероятно зависи и съставът на кърмата. Bifidobacterium breve predominance is associated with maternal ethnicity, potentially related to differences in the composition of the breast milk. Преобладаването на неблагоприятната бактерия, Enterococcus fecalis, е свързано с по-висока колонизация на патогенни бактерии в червата в ранно детство. An Enterococcus fecalis predominant community state seemed related to higher pathogen colonization into infancy. Полът на бебето, етническата принадлежност и възрастта на майката, броят на предишните раждания също влияят на състава на чревните бактерии при бебето. Предполага се, че използване на пробиотици за обогатяване микробиома на новородени и бебета води до подобряване устойчивостта спрямо патогени в ранно детство. Infant sex, maternal ethnicity and age, and number of prior births also impact the baby's predominant bacterial community states. It is assumed that using probiotics targeted to supplement neonate or infant microbiomes potentially improves pathogen resistance during this vulnerable stage of life.